Приказки на глас. Бамби. Когато нощта избледня и се сля с зората, горските животни се събудиха от дългия си сън и разбраха, че зимата си е отишла. Всички се бяха оживили и играеха в позлатения от слънце първи пролетен ден. Скоро една чудесна новина спря за миг този кипеж. Голяма радост! Роди се новия цар на гората! Викна малкото зайче Тропчо. Животните се събраха на малка, огряна от слънцето полянка, където лежаха кошута майка и нейната рожба. Здравей, млади царю! Приветстваха го животните. Малкият цар опита да се изправи на тъничките си кръчета, за да поздрави своите гости. Но само се улюля и клатушкайки се тупна на земята. Мисля да го нарека Бамби, каза кошутата и погледна с любов малкото си сгушено до нея. Времето отминаваше и Бамби ставаше все по-голям и по-силен. Добро утро, млади царю! Поздрави една майка опосум. Добро утро, млади царю! Повториха малките опосумчета, странни животинчета, увиснали на опашките си с главите надолу. Бамби кимна за поздрав. Гората бе пълна с толкова много чудесни неща, които постоянно откриваше. Всеки нов ден бе изпълнен с изненади и еленчето нямаше търпение да разбере какво още му предстои. Зайчетата разказваха на Бамби за всичко непознато наоколо. Това са птичета, обясняваше Тропчо, посочвайки ято малки пойни птички. Бамби подгони една жълта пеперуда и дълго тича след нея, докато тя леко кацна на върха на опашчицата му.